sve se ljubav zove i pjesma i češnja, sve se ljubav zove. Verujem u ljubav, za nju dajem sve, Isuse, ino, ispijam svoj vjere.
създаването на булчинския букет. За целта, моля всички неумъжени дами, многоуважаеми, да заповядате и там, че е малко по-високо, защото жалиме главите ви. А булката ще застане тук пред тях. И да видим коя ще е следващата булка. Моля, последвайте ме. Да позиционираме на него булката. Благодаря за съдействието на комата. И така, булка, тебе ти е ред да седнеш на стола. А тук при нас да заповядат младоженеца и кума. Така, моля за малко внимание. Може би това ще бъде, айде първия да е, но не знам дали ще бъде последния път, когато младоженеца ще бъде на колене пред булката. И тъй. Куме, връзваш на очичките с вратовръзката. Да има шоу. Не предполагаш аз какво мога да измисля. На колене! Очичките и го държиш за ръчичките. Остава му само език, зъби, нос и уши. Така. Сега ще трябва да го напътстваш как да стигне до полата на булката. Нали все пак курси. Не е така това. Участва в тима на врага, усещам аз. Той е способен, ще се справя! Така, само фани ръчичките и му наведи главичката. Айде, малко напред, малко напред. И го скриваме под полата на булката. Аплодисменти! Зъби, език, аплодисменти и сега е ред да отнесем столчето, моля, който се действаше тук. И като гледам май Евгения се наредили натам, ти тук с гръбче. Чакаме ли още някой да застане зад младоженеца? Малко по-ниско ще го хванеш. И сега отново броя до 3, да видим кой ще е следващия младоженец. 1, 2, 3! Може и отдолу. Вземи си своето, да? Айде продължаваме с шартиера. Айде пак ще броим до 3. Всички заедно. 1, 2, 3! Дръж! Не дава! Отставя козарията. Айде пак. 1, 2, 3! Раз! Аплодисменти! За кавалера на шартиера. А ние продължаваме с специален музикален поздрав, отправен към кавалера на шартиера и дамата с букета заедно или по-отделно. Заповядайте на дансите.
душа се даде, изгубя, ако сълца си. Очите ми гореща, дали се тук знача, че аз не се изгубя. Браво, дядо Божо! Дядо Божо! Какво да свърши пасадоема не запеняваме? Ти го яси, Мари! Ще има живота, сладък или горчив, това по-късно ще се разбере. И така, у младо семейство изчакваме няколко чинийки от персонала и нощче, за да отрежете първото парче от сватбената торта. При този ритуал обикновено на младата и красива булка се пожелава от все сърце да бъде така сладка, така желана, така красива през целия живот, както и сватбената торта на днешния ден. Пожелавам ти го наистина от все сърце. И така очакваме няколко чинийки и едно нощче. Изберете си най-апетитното парченце. Вземете нощчето от двамата заедно и заедно режете. Както казахме, живота е компромис. Така да видим дали ще достигнат до компромиса, кое парченце да изберат. Бонче. Избраха си едно много цветно и апетитно крайче от сватбената торта. Поставете го в чинийката. И така сега да видим кой пред болката или младоженца ще има честа да опита сладостта на сватбената торта, ама другия трябва да го захрани. И предупреждавам, кой каквото омаше го чисти с език, така че ви си правите сметките. Пристъпваме към опитването.